Сдружение Ловно-рибарско дружество Огоста Монтана отбелязва тържествено 120 години от основаването си. През 1903 година едва 15 ловци разбират, че ако се съберат заедно, ще могат да постигнат много повече в своето хоби, което практикуват, а именно ловът, като основната цел е не само да ловуват, а това да стопанисват и да опазват на първо място дивеча и природата, а след това и да ловуват. Тържеството в местността Китката на няколко километра от Монтана ще започне с водосвет за здраве и слука през новия ловен сезон. Очакваме да се съберат над 800 човека членове на сдружението, от които ще бъдат ловци, ловци-риболовци и риболовци. Дългата история на ловно-рибарското движение в района го прави значим фактор в обществения живот. Често ловците участват в издирване на изчезнали хора, помагат при бедствия и извънредни ситуации. Ние сме едно от най-големите сдружения, които членуваме в системата на Националния съюз. Дружеството стопанисва 165 000 хектара на територията на общините Монтана, Чипровци, Бойчиновци, Вълче, Драмякимо, Бобросарци и Лом, а ловните дружинки по места полагат грижи за птиците, дивеча и природата.